Това са точно 6 секунди от пътуване с нощния влак в Киото, Япония. Сега ще ви кажа, що ви го пускам след малко, но преди това. Здравейте и добре дошли отново в Креативен живот, подкастът на хората, които действат. Аз съм Христо и това е соло епизод, който няма да има видео, само аудио. Ако сте в YouTube, няма да има клипче, ще има само може би някаква снимка, плейсхолдър за хората, които все пак обичат да пускат неща в YouTube. Макар че само за слушане, не знам, може би YouTube Premium. Това е експеримент. Разбира се, Креативен живот съдържа в себе си експерименти. Това е юбилейен епизод също така. Това е епизод номер 40. Вау! 2 години подкаст, 40 епизода. Красота! Реших да експериментирам. Всъщност в епизод май 35 беше, когато ми гостува Карин Околие, която... Или Карин Околие. Карин, извинявай, ако случайно слушаш, че свикнала си с произношението. Която ми каза, че е кринджаво да си правя соло епизодите с видео и тя си ги прави с аудио. Ако трябва да съм честен, сега пък, понеже аз имам 2-3 соло епизода и те са с видео, и сега ми е малко странно да записвам само аудио, обаче пък има своите плюсове, че не трябва да пускам камера да се занимавам и че наистина е малко странно да стоя сам пред камерата, но на мен не ми е толкова по-странно, колко да стоя сам пред микрофона, но е много трудно да стоиш сам пред камерата. И аз предимно слушам подкасти и мисля, че много от хората, които харесват стойността им, ги слушат и затова искам да експериментирам и ще се радвам да ми кажете вие какво мислите за този епизод, за този подкаст in general, да е само аудио. Не очаквам да направя някакви гледания в YouTube, сигурно ще има 56 гледания, но няма значение, сега ще говорим малко и по тази тема с гледанията, по-конкретно. Но защо ви пуснах да чуете този странен звук от влака в Япония? Този звук е, съм го извадил от едно YouTube клипче, към което ще сложа линк в описанието. То се казва Sleeper Seat on Japan's Newest Overnight Train, 20-hour trip from Kyoto. Качено е от канал, който се казва Travel Alone Ideas. Този канал има 1,5 милиона сабскрайбъра в YouTube. Това видео е качено в февруарите 23-та година и вече има 693 000 гледания. Много ли е или е малко? Бе, бая е. Обаче в какъв мащаб има канали в световен план, които имат под 10 милиона, под 20 милиона сигурно вече има абонати. Този клип е дълъг 17 минути и проследява просто first person view на един пич, който си е взел билет за влака в Токио. В Киото, т.е. Япония. То билет струва 36 000 йени, което е около 270 щатски долара. И влака е брутален. В смисъл, много е зарибящо, около човек да се го пусне и да го погледа е така. Дори е някакво такова успокоящо и приспиващо. Сигурно и за това има толкова много гледания. Малко като ASMR тренда, ако сте запознати. Навярно сте. Сори за скърцанията, малко се намествам. Но малко ли или много? Не го знаете. Нормално да не го знаете. Или ако го знаеш, ме изненадваш. Няма да влизам в концепцията за известност или пък, що пък да не вляза всъщност. И да си известен, Мадона е известна и всички я знаят цял свят. Слави Трифонов е известен в България. След Годин, дето е един от, сигурно в момента ще стане един от най... от авторите, които имат най-много бестселинг букс в бизнес категорията. Много от слушателите на този подкаст, дори да говоря често за него, нямат представа кой е. Известен ли е или не е известен. Има хора, които не знаят кой е, коя е тази група Скандал. Скоро се познах с един. И му завиждам малко, честно казано. Но това съдържание с влака е направено за да се стримва в интернет. Това е основната разлика между интернет и телевизията. Разбира се, вече има много канали и така нататък, но телевизията стримва неща, които да са подходящи за масите.
Този канал има 1,5 милиона сабскрайбера. На този канал се казва Travel Alone Ideas. Какви хора го гледат според тебе? Или е такива, дето са го намерили по някакъв странен начин като мен и им е станало интересно, защото е някакво интересно, различно нещо, което искат да споделят, защото са правят на хипстери. Или някакви, които искат наистина идеи за къде да пътуват сами. Или пък обичат влакове. Но са хора, които или са го потърсили, или алгоритъма е разбрал какви са техните интереси и им го предложил. Казал им е, ето спрямо твоето поведение, мисля, че това съдържание може би ще ти е интересно. Спрямо това, което гледаш напоследък и гледаш по принцип. Може би това съдържание ще е интересно. Това е работата на алгоритъма всъщност. Нали така? As we all know тук в този чанал. Тук в този чанал. Обаче телевизията няма как да го направи това. Тя затова и ще се замине в един момент телевизията. А може и да остане, защото пък то си става интересно да гледаш булшита, който пускат. Защото телевизията се опитва да угоди на масата. Телевизията не се интересува кой гледа. Дали телевизора го гледа 12 годишен тинейджер или 80 годишна баба. Тя се интересува колко точно са хората, които в момента гледат. That's it. Затова и преданията стават по-зле, може би, не знам. Но ето да вземем предвид например Survivor. Не знам дали сте гледали това предаване напоследък, но аз бях фен на това предаване и те му разказаха играта. Буквално. Сложиха някакви известни хора. То беше едно от малкото в кавички, между другото в момента правя кавички с двата си пръста, показали се и средни, физиономията им е много иронична. Известни хора, защото аз съм убеден, че ти половината от тях не ги знаеш, тия деца известни. И защото и аз половината не ги знам. Някой ги знам просто, защото следя какво става в живота. Но остави, че слуха известни хора. Почеха с някакви гласувания с SMS от първия ден, развалиха изпитанията, свалиха нивото на продукцията, пълен булшит. Слуха водещ, който не се справя с това да води. Еволата на човека, че се опитва, ама защо го смениха? Anyway, няма на хейта. Те се опитаха да угодят на масите и не стана. Това, което стана е, че хората, които бяха фенове на това предаване, 10 секунди след като го пуснаха и видяха какво са направили с него, изляха цялата си критика в Фейсбук, навсякъде. И да, това било безплатна реклама. Вдигнали си рейтинга, нека глупаците да хейтят, не знам за какво. Човече, може би е така, но нека да вземем предвид, че лоялната ти аудитория е недоволна. Аудиторията, която направи това предаване, такова, е недоволна. Аз не го гледам. Всичките хора, които му се кефиха, сигурно не го гледат. И дори да е телевизия, това, което трябва да прави добрия творец, добрия маркетолог, добрия бизнесмен, е да служи на определена аудитория. Защото тя го разширява, тя го докарва и до масите. Ако се опиташ да угодиш на масите, може би няма да стане. Сега ще ти пусна още един звук да чуеш. Това са звуци от под водата. Може би сам се досети. Или сама се досети, че това са извуци даже на делфини. Някои хора са от омагьосани от подводното царство. Може би аз не съм един от тях за сега, но това няма значение, защото има хора като Шон Хенрикс, които са буквално отдават живота си на това подводно царство. Той е фотограф, който фотографира подводния свят. Може би да сте го чували. Шон Хенрикс участва в един от епизодите на Tales by Light, което е документална поредица на National Geographic в колаборация с Canon. И в момента третия сезон се излъчва по Netflix. В един от епизодите Шон разказва за неговото приключение, пътешествие и как документира
подводния свят, какво значение има това за него. Конкретно акулите. Една негова снимка един ден, тъй като той се опитва да се бори с хората, които ловуват акули, за да им режат перките. Защото се оказа, че хората в Китай много обичат да ядат суп от акули. Той прави една снимка на умираща акула, чиято перка е отрязана. Тя се опитва да плува, ама не може. И е на дъното на океана, там до някакъв риф, и някакви хора са резнали перката и са я хвърлили. Той прави тази снимка и се казва Диот Уигарет. Звъни на Wild Aid Foundation, които са някакво NGO, NGO, НПО, създадено в Сан-Франциско и Азия, и Европа, и бла-бла-бла, което е подкрепено и заедно от, как се казваше, Леонардо Ди Каприо май, дъра-бъра, дъра-бъра. И те решават да направят брутална кампания, една реклама, която може би някои от вас са гледали, с тази известна баскетболна звезда Яо Минг, която кампания показват в прайм тайм по телевизията в Китай. И показват тая акула как страда. С тази кампания, основно и с някои други, те успяват да редуцират консумацията на супа от перки на акула с 80% в Китай. Хората го виждат това, виждат техния любим, известен наистина в цял Китай, па и по цял свят човек, и си казват, човече, fuck this shit, няма да ям повече перки, виж горката акула как умира. Доста добър резултат. И ето тук е силата на масата. Но Шон Хенрикс, ако му произнасям правилно името, разбира се, не се е опитвал да прави продукт за масовата аудитория. Той е опитвал да комуникира с хората, на които им пука за подземния... Що казвам постоянно подземен? На подводния свят. Хората, които им пука за природата, за рибите и така нататък. Не се опитва да говори с The Average Joe, сигурно The Average Ming от някъде си в Китай, а с човека, на който му пука за това нещо. И той не е знал, че направи масова телевизионна кампания, една от най-масовите в света. Той просто се опитвал да спаси рибите и е правил това, което може. Ходи във всеки ден, документирал е какво се случва, преследвал е рибарите, за да говори с тях, да им обяснява. Правил е снимки и ги разпространявал, за да достигнат до правилните хора. Докато един момент не му идва толкова добрата идея и вече е създал познанствата с толкова много хора, че успяват да го направят това нещо истина. Той не гони масова аудитория. Той прави нещо за конкретна аудитория, което от време на време става така, че стига до масите. В книгата си Contagious, Джона Бъргър, един професор по маркетинг от Принстън, който не са кефа на теоретиците, а повече на практиците, но той описва няколко признака, които правят една кампания вирална. Или вирусна, нали? Т.е. това се казва Contagious, заразно. Книгата му за това се казва така. Шон Хендрикс от време на време успява да направи нещо вайрал. Но в другите случаи го прави само за хората, които се интересуват. Аз разбрах за него, защото си пуснах някакво интересно документално предаване, което е свързано с фотография. И се казва Tales by Light, което е най-важното нещо за фотографията, да има светлина. Той плува под водата с някаква огромна камера с такъв скафандър и отстрани има две големи лампи, които светят, за да може нещо да снима там, и две светкавици, които пуска, за да заснеме. И така разбрах това нещо. Така достигнах аз до мисията на Шон Хенрикс. И мен ме грабна и на мен ми хареса. Дори да не съм най-много запален по подводно царство и така нататък. Това пич следва неговата си мисия. И това е също, което ние можем да правим абсолютно всеки ден, да си следваме нашата мисия. Без значение дали гледаме телевизия или не. Общо взето най-важно е да правим едно нещо. Да си зададем какво ни интересува в този живот, какво ни е интересно сега. Без значение каква ни е работата, от какъв пол сме, къде живеем, какво точно правим, какво работим. Какво ни е интересно и да се опитаме да го правим. Затова много ми хареса нещо, което чух скоро в подкаста на Навал Равикант, който говореше за четенето.
Нали знаете как всички обясняват колко много важно да четеш, колко много важно да четеш тази книга, да четеш такива книги, как ти не можеш да четеш само бизнес литература или да четеш само за лично развитие. Трябва да прочетеш всичките класики, нали, от романи в този свят, нали, да си прочел там Шогун, да си прочел не знам си какво, защото това е. Да, класиките сигурно ще обогатят и така нататък, но това му казва най-важното. За да се научиш да обичаш да четеш, най-важното е да четеш това, което ти е интересно. Окей? Ако четеш, ако ти е интересно сега да четеш за бизнес, чети за бизнес. Ще четеш за бизнес, в един момент там някой бизнес модел или там, каквото и да е, ще стане интересно, ще минеш към наука, примерно. Никога, примерно, в училище си мислил, че науката не е за теб, ама изведнъж тази наука ще ти стане нещо много интересно, ще прочетеш малко повече за наука, науката ще отведе към някакъв друг тип литература и тази литература изведнъж, примерно, ще отведе към non-fiction, нали, което е художествената литература. И ще я четеш тогава, защото по естествен път си следвал твой интерес и стигнал до там. Не си се напъвал да четеш Брулени хълмове, за да може като отидеш на вечеринка с леле си, да покажеш колко си интелигентен. Нали? Това е страхотно, разбира се. И аз искам да ги знам всички тия неща и да мога да си говоря утре с министъра на здравеопазването, без да знам кой, дали въобще има някаква обща култура. Сигурно има. Нали? Едва ли ще попадна пред него, по-моя да попадна, за да мога да си говорим. Не, трябва да четеш тия неща, защото са ти интересни. И това ми хареса, което каза Навал. И като прочетеш нещо, което ти е интересно, най-естественото нещо е да го споделиш с хора, на които си мислиш, че също ще им е интересно и с които си общуваш и са ти важни, както аз сега ще го споделя в този подкаст, че една от последните книги, които открих, се казва Why We Sleep на Matthew Walker. Прочел съм малко повече от половината от нея и научих някакви брутални факти и интересни неща. Аз се научих от този подкаст. Мария Петрова, която ми беше на гости, ми я препоръча. Но ето ключовия момент. Тя не ми каза: Христо, прочети тази книга, защото трябва да направиш това и това. Тя ми каза: тая книга ми промени живота. Аз откакто я прочетох, спрях да излизам по дискотеки, спрях да пия алкохол и съня ми стана топ приоритет в живота. И наистина ми се промени виждането на целия ми живот. Тя ме оцели в момент, в който аз такъв стръгълвах с това да се наспивам, да се лягам на време и така нататък. Което е болка на мега много хора се оказва. Просто никой не говори за това. Или пък може би почеха да говорят, но аз си казах: окей, ще взема да я прочета тази книга. Звучи ми важно. И тази книга самата е пълна с интересни факти и данни научни. Аз наука по принцип си мислех, че не се интересувам, но ето то се оказа, че пък от някакви неща се интересувам. Просто сега това ми е интересно и чета това, което ми е интересно. Всъщност знаете, че два пъти в годината сменяме времето. Когато сменяме времето с един час назад и всъщност спим един час по-малко, има едно проучване, което се оказа, че в редица болници показват огромно повишение на случаите с сърдечни проблеми на следващия ден. Огромно повишение, когато спим по-малко. В този ден, бум, има. И съответно, когато дойде деня, в който се нагласяме часовниците с час напред, има спад тия случаи. Ще извада от книгата точните данни и ще ги сложа в описанието, да не се излагам така. Това е само един факт. Оказва се, че има редица проучвания, които показват, че ако редовно спиш по-малко от 5 часа на вечер, задължително ще имаш проблеми с кръвно налягане, ще имаш проблеми с теглото и най-вероятно ще стигнеш до диабет. Също така има едно проучване, което показва, че хора са взети две групи хора, живели са в някакъв хотел, са си спяли и всичко, еднаква дозировка на храна, само качествена храна, всичко, там около 2000 калории на ден, както трябва, и им дават на едните да спят по 4 часа, на другите по 8. Тия, които спят по 4 часа, имат огромно повишение на апетита и искат после да ядат още снаксове, и то крейвингът им е за захар най-вече, и показват много по-висока склонност към затлъстяване, дори да приемат сходен брой калории. Тоест,
Ако човек иска да си регулира теглото, например, най-добре е да легне да се наспи. Първо, да се наеде. Ясно, че не трябва да ядеш захар и боклуци и така нататък, клишета. Но да се наспи и после да тренира. Първо да се наспи. И всъщност, колкото и клиширано да звучи, както моят треньор ми каза, трябва да прочетеш книга за съня, за да осъзнаеш, че трябва да се наспиваш. Ми по-добре легни да се наспиш. Нали? Колкото и клиширано да звучи, съня е фундамента на нашето здраве. И аз го споделям, защото го виждам, тъй като това, което реших аз да правя, е да спра да се осъждам, примерно, че ми се доспива и се ляга много по-късно, ами да се възползвам от лукса в момента, че не трябва да ставам рано за някъде в 80% или 70% от дните в живота ми и да се доспивам. Сега понякога ми пречат съседи с ремонтни дейности и така нататък, но в общия случай мога да се го позволя. И като повиших това с един час дори да спа повече, от 6 на 7 към 8, настроението ми, нивата на енергията, апетита ми към сладко, всичко се промени. Съо брутално е. За мен проработи, не знам. И другото, което разбрах е, че на тая земя има няколко типа хора. Светът не е направен за ранобудните птици врабчета. Те обикновено стават между 5 и 7 сутринта, между 5 и 8 някъде. Те са около, мисля, че 40% от населението. Или 30%. Другите 30% са сови, които се лягат след 2 часа обикновено и стават към обяд. Те са най-ощетени от всички. Най-ощетени. Капитализма, начинът, по който е структурирано обществото, е направен доста против тях. И на всички отгоре познатите им ги осъждат и им се пресмиват, че им се спи. А те просто така са направени в повечето случаи. Разбира се, може да се регулира всичко това и някои хора само се оправдават, но е факт, че има различни хора. И всичко между тях, което понякога го наричат гълъби, е или малко повече към едната птица, или малко повече към другата. Човек трябва да разбере какъв е и да се опита и структурира живота по неговите правила. Сънят е супер важен и на мен тая книга ми помага да наблягам повече на него, а не на упражнения и какво ям. Аз наблягам и на упражнения и какво ям доста, но фундамента е съня. Фундамента е съня, защото докато спим, тялото ни се възстановява. И ние не огладняваме повече, когато сме спали по-малко, защото сме изразходили повече калории, сме гладни, имаме нужда от калории, защото сме будни повече време. Не. Докато спим, горим почти също. Разбира се, не правим упражнения, не горим калории, колкото докато правим упражнения. Докато спим, мозъка ни е изключително активен. И той също изгаря доста калории. Докато спим, тялото не се регенерира. Сънят е част от това нещо. Стигнал съм сега до главата с това, защо сънуваме, но докато спим, също ползваме калории. Така че това не е оправдание само за всеки, който си го е помислил, докато говоря. Не знам дали на мен ми промени живота тази книга, но ме накара да се успокоя малко за това в колко се лягам и защо се лягам. И експериментирам, разбира се, и виждам кога и как се чувствам по-добре и защо. И си оставам в момента приоритет да спя повече. И това ми помага да нямам толкова смяна в настроенията през деня, да не се чувствам някакъв подут и постоянно да ми се яде сладко и да чувствам повече някакси нивата на енергия малко по-постоянни през целия ден. Това забелязвам по себе си. Това са няколко неща. И това, което направи Мария, начинът, по който препоръча тази книга на мен, тази книга ми промени живота и ми беше полезна за това и това и това, е всъщност едно много важно правило в маркетинга, може би, и в начина, по който ние създаваме съдържание. И искам да ви го споделя също. Това, мисля, че го беше казал Алекс Хормози, който пък
един интересен инвеститор, който пак научих от гост в подкаста, от Иван Лекушев от последния епизод. Но идеята му е да споделяш съдържанието не по начина ти трябва да направиш това и това и това, защото ще е полезно, а аз направих това и това и това и ми беше полезно по този по този начин. Аз не знам дали ти ако го направиш по същия начин, за теб ще свърши същата работа. Но знам, че за мен подейства по този начин. Така, човека отсреща е много по-склонен да го приеме, първо, и второ, да разбере как на теб ти е било полезно. И никога не е гаранция, че на него ще му свърши същата работа. Колкото и да си приличаме хората и да има сходни типове, работа и така нататък, толкова и се различаваме. И всеки има уникален случай, уникална ситуация, нали? Комбинация от много фактори. Затова подхода това ми помогна на мен по този начин е в пъти по-добър, защото той е много по-стойностен и реален. И затова ми харесва и този съвет, който е на Алекс Хормози. Който е Here's what I did and it worked for me. Много интересно. В един подкаст на Крис До също говориха за този съвет. И там дефинираха три неща, които са важни. И казват, че са помогнали за тях, нали, за създаване на контент. Връщайки се към темата с това, че ние създаваме съдържание за конкретна аудитория, а не за масите. И тия три неща са кураж да започнеш. Смисъл, който да те движи. Някаква идея. И контрол на импулса. Защото импулса понякога ти казва, напри това сега или промени това веднага. Но ако има стратегия, която следваш дългосрочно, ти знаеш, че ще има ups and downs по твоето пътешествие и нещо може да се случи, може нещо да те препъне, но няма да се откажеш. Съответно, когато дойде някакъв рязък възход, няма да си повярваш толкова, няма да кажеш, тук нещо напипах, дай сега тотално всичко ще промени, ще тръгнеш в друга посока. Ясно е, че по време на пътешествието си пътя ще криволичи или ти може да решаваш да избираш да вървиш по други пътища. Но контролирането на импулса е важно нещо. Само трябва да разберем кое е експеримент и кое е импулс. Например, аз така или иначе съм си решил от началото на подкаста, че ще имам солови епизоди. Пробвах с два или три, които бяха с видео и говоря на камерата. Този реших да го експериментирам само с аудио. Не беше импулсно, обмислих го. Обмислих за стратегията. Знам, напълно съм наясно, че това може да рефлектира много сериозно над гледанията в YouTube. Интересно ми е да видя какво ще направи с слушанията в Spotify и другите платформи. Например, при мен слушанията в Spotify и другите платформи са няколко пъти по-малко, понякога от гледанията в YouTube. Нали? Там съм достигал до 1500 до 15 000, а тук са си по-консистентни по около няколко стотин по 100, нещо такова. Затова и този подкаст, този соло епизод е за вас, хората, които слушат редовно и са истински фенове на подкаста, за да мога да си поговоря само аз с вас, без гост. И се надявам да съм дал някаква стойност от цялото това нещо. Ако си стигнал до тука, искаш да подкрепиш подкаста, можеш да споделиш това съдържание на приятел най-вече. Можеш да напишеш коментар, ако си в YouTube случайно. И ако си в Apple Podcast или Spotify, запази го в плейлист или там където и напиши ревю. Ретни го със звездички и напиши коментар защо такъв е подкаст. Това е много важно нещо. Много ми се иска да почне да излиза подкаста в Apple и Spotify да се предлага. Почна в Apple. В Apple беше веднъж стигнал на много високо там топ 40 за най-слушането, но беше някакъв спайк. Не знам, май новите като излезнат и почва да ги побутва да види дали ще ги слушат. Но няма значение. Фокусът е стойност. Фокусът е да създадем стойност и те нещата се случват. Някой от вас силно си казва, а що тук нямаше спонсор с този епизод, не знам с какво. Договорът ми е такъв със спонсорите, че те са само за някои конкретни
епизоди за известно време. Соловия епизод не влиза в договора. Но пък ако ти искаш да спонсорираш и да помогнеш на подкаста с твой бизнес, може да си поговорим. А и разбира се, имам Patreon, който все още за сега е безвъзмезден, само 3,5 евро на месец. И имам идеи за други. Аз имам идеи, даже бях пуснал за малко друга опция, ама ще видим. Окей? Това беше за хардкор феновете на подкаста, така да се каже, за хората, които слушат и им харесва съдържанието. Благодаря, че отдели време. Надявам се да съм успял да структурирам тази история, която исках да предам. И да е достигнал до теб и да си взел нещо. На мен ми беше много полезно да се замисля и над посланието и начина, по който е структурирал кампанията си фотографа, за който ви говорих, Шон Хенрикс, и на това какво чета и какво консумирам и защо, и на тъпите реалитита в България. Надявам се и на теб да са ти полезни. Това беше Креативен живот, подкаст на хората, които създават. Епизод 40. Юбилей. Станахме на 40. Продължаваме съвсем скоро с много интересен гост. Първо, в следващия епизод, който вече е записан. И ако слушаш сега и преди 8 марта се сетиш да ми пишеш, преди 9 марта се сетиш да ми пишеш за въпроси, свързани с сън, за въпроси, свързани с дишане, с пълноценно съществуване чрез физиологично развитие. Бах ти какво казах. То тогава ми пиши, защото че е много интересен гост на тази тема. Скоро ще го запиша епизода, пък по-натам ще излезе. Мерси пак, че слуша. Това беше мой монолог. 30 и нещо минутки. Почти 40, като за 4 стака. Ама е ли да не дърсим чак толкова символика. До скоро. До ново слушане. До ново гледане. Ако има нещо, пиши ми да ми кажеш. Ако не, не. Чао!